Здравейте отново с въпросите от нашата електронна поща. Скъпи приятели, въпрос на Антуан Ангелов, който е голям фен на Макларен. Какво да очакваме от отбора през 2020-2021 година, тъй като той е почитател на Карлос Сайнц покрай Фернандо Алонсо. Значи от Макларен би трябвало да очакваме още по-добри резултати, макар че съвсем не е сигурно, че те ще ги постигнат предвид доста голямата промяна, която сега ще правят в общата работа на технически отдел. Защото нека видим наистина тези нови идеи, по какъв начин Андреа Зайдо, шефа на отбора, твърди, че те няма да са кой знае колко различни от това, което направиха до момента инженерите в отбора, което даде тази година доста добри резултати. Знаете, в крайна сметка Пат Фрай стабилизира отбора. Тази кола, която виждаме в настоящия сезон с задвижващата система на Рено, наистина е крачка напред, но това, което има сега новия технически директор Джеймс Ки като идеи за следващата година, може да се различава в най-малка степен и нека да видим дали всичко ще проработи така, както си го представят в момента в отбора. От гледна точка на състава на пилотите, мисля, че наистина имат прекрасен тандем в момента. Млади талантливи момчета, които освен всичко друго с много енергия и добро разбирателство помежду си. Отбора разполага с наистина една много добра база, вече не е най-добрата. Съвсем, примерно, аеродинамичният тунел е реално морално устарял. Не случайно ще започна да го ще започне изграждането на нов. Те работят в аеродинамичния тунел на Тойота в момента. Така че отбора на Макларен би трябвало да направи следващите стъпки напред. При положение, че ще влезе бюджетният таван от 185 милиона за тях, това също е една добра новина за 2021 и нататък във времето, когато пък ще трябва още по-малко да се изразходват различни средства. Интересно е наистина по какъв начин Макларен ще продължи своето бъдеще вече като отново клиентски отбор на Мерцедес. Какво ще стане с автомобилното им производство? Аз бях в Макларен миналата зима, направихме един материал, който мисля, че качихме и в интернет, за това какво се случва, какво се усеща горе-долу в Макларен в момента. Не знам кога отново ще се върнат в челото. Пътя не е толкова кратък и аз съм любопитен да видя дали наистина ще направят още през следващата година с творенията на Джеймс Ки голяма стъпка напред, защото това съвсем не е сигурно. Просто това, което стана в Уилямс с идването на Пади Лоу е добър пример за пълно несъответствие между очаквания и резултати, защото всички очаквахме в крайна сметка Пади Лоу, който идва от Мерцедес с страхотен опит, с добра организация, да дръпне Уилямс напред, стана точно обратното. Така че, не знам, няма гаранция за нищо, дано, разбира се, този толкова славен и обичан отбор да продължи да се развива напред и таланта, който има Сайнц, който има и Ландо Норис, да може да бъде изявен по възможно най-добрия начин. След това трансформацията отново към Мерцедес пак няма да е много лесна, каквото и да си говорим. Едно е да работи с една задвижваща система няколко години, друго е през две години да прави смяна и естествено всичко това изисква много изменения в отбора. Ако приемем, че тази година те финишират като най-добри от останалите, мисля си, че през 2020 един подобен резултат, но с по-малка дистанция също ще бъде крачка напред за тях, ако успеят, разбира се, да го направят. И 2021-2022 година вече да се качат наистина напред, след като натрупат опит до година вече като нова организационна структура с Джеймс Ки и да се върнат поне към борбата за спечелване на отделни състезания и по-натам вече ще видим и по какъв начин ще се изгражда целият Макларен като в компания, като фирма. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.